Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите този красив маникюр с цветя. Започвам като нанасям бежов цвят на всички ногти, след което за едни от цветята използвам лилаво и цикламено и ето такава четка. Половината на четката натапям в единия цвят, другата половина в другия цвят и по този начин цветовете се преливат много красиво и се получават интересни цветя. Правя по едно такова цвете на всеки нокът на различни места. След това използвам син цвят и по-тънка четка, за да направя малки сини цветенца около първото цвете, което нарисувахме. Отново ги поставям на произволни места. С прасковен цвят правя цветенца, които са с 5 точки, след което изтеглям малко точките от вътрешната част навън. В сините цветенца поставям прасковени точки по средата. В прасковените цветенца цикламени точки. След което с черен лак с тънка четка правя малки чертички в голямото цвете и поставям по една синя точка в средата на всяко от тези цветя. Това е завършеният маникюр. Надявам се да ви хареса и да го пресъздадете. Ще се радвам да видя и вашите снимки. Благодаря ви, че гледахте това видео и до скоро!